Скоростен поход към върха в тежка категория. Хиляди българи в залата и милиони пред телевизионните екрани ще предадат своята енергия на Кобрата. За втори път българинът има шанс да стане европейски шампион. Този път срещу него ще бъде боксер, който има огромен опит на световно ниво. Сблъсъкът между тях се превърна в личен заради провокациите на Чисора и мелето на Кантара. Страшно концентриран изглежда българина. ...22 победи, 12 от тях с нокаут и една единствена загуба. Точно тук в тази зала преди година и половина. Сами може да прочетете изражението на Кобрата. Той е готов да покаже, че отново може да атакува световната титла. Само преди няколко дни софиянецът навърши 35. До момента с два мача за европейската титла, 2 победи с нокаут. Изключително спокойствие и лъха от българина. Оли Бегнер с усмивка на лицето отива към червения ъгъл, там откъдето ще дава инструкции на Кобрата. Ladies and gentlemen, I come to the ring, the fighter in the red corner, directly from London, England, Derek Роден в Зимбабве, израснал по улиците на Лондон. 32 годишният англичанин Дерек Чисора, бивш претендент за световната титла, е готов да направи, може би, последната си крачка към върха. 25 победи, 17 от тях с нокаут и 5 загуби. Дебютира през 2007 година британеца на профилинга. Кариерата му започна с 14 поредни победи. През 2010-та нокаутира последователно Дани Уилямс и Сам Стекстън и стана шампион на Британия и на британската общност. Това го изведе до първия матч Тайсън Фюри през 2011-та. Загуби по точки Чисора, но не ради много сериозно настоящия световен шампион. Същата година игра в Германия матч с Робърт Хелениус, тогава боксер на Заверланд. Загуби по точки с 1-2 гласа, но според мнозина Чисора е заслужавал да бъде шампион. Последва и епичният двубой с Виталий Кличко през 2012-та. Чисора загуби по точки 12 рунда. Тогава той напусна лицето Владимир Кличко, а на Кантара удари шамар на Виталий. За капак се сби с Дейвид Хейн на пресконференцията след матча. Това доведе и до матча с Хейн, който беше загубен от Чисора с нокаут в 5-тия рунд. След това последва една много сериозна серия от победи за Дерек Чисора. Той се справи с Малик Скот, Едмунд Гервер, Андрей Пауъл и Кевин Джонсън. Спечели европейската титла, както и две от интерконтиненталните корони. Типичен си стил излиза Дерек Чисора. С британското знаме като забратка на устата. Сега ще чуем и националните химни.
Трябва сега да бъде разчистен ринга и да бъдат обявени официалните лица в тази среща. Кой ли успял да извлече повече дивиденти от психологическите войни през последните няколко дни? Това ще бъде от изключително значение. Спокойствието на ринга, спазването на тактическият план ще бъдат решаващи за крайния изход. Ето ги съдиите. Кристоф Ембер от Франция, Масимилиано Бянко от Италия, Беат Хаусман от Швейцария. Рефере опитния испанец Мануел Оливер Паломо. Дванадесет рунда ще бъде тази среща. Залогът е ясен. Европейската титла и възможност да се атакува и световната. Още веднъж ще бъдат представени боксерите. Имаше леко предимство на Кантара Кобрата. 113 срещу 109,7 кг като ръст. Доста по-високи Кобрат Пулев. 7 см повече от Дерек Чисора. Оли Вегнер. Това е неговият трети матч, в който той ще бъде заедно с Кобрат Пулев. Реално два са били, защото първия кръкът му беше контузен и не излезе заедно с Кобрата. Много страшно се гледат двамата на ринга. Успя да се успокои с нощта Чисора след епичните скандали на Кантара. Бързо си възвърна самообладанието. Поне така беше външно, но какво ли има било отвътре. Последната загуба на Чисора беше през 2014-та. Второто поражение от Тайсън Фюри. След това той направи 5 мача, 5 успеха с нокаут, но срещу доста слаби съперници. За последно се боксира през януари и тогава отказа. А във втори рунд Андрас Шомор с моя нов треньор Си-Джей Хюсин се завърна страстта ми към спорта, казва Дерек Чисора. Сега имам шанса да победя Кубрат. Той загуби от Владимир Кличков с нокаута. Аз бях надвит по точки от доста по-силния брат Виталий. Това са думи на Дерек Чисора. Готови ли сте за екшън? Готови ли сте за здрава битка? Дълго очаквания момент настъпи. Ето го и първия гонг. Беше доста агресивен в предишния си матч. Кобрат Пулев срещу Морис Харис записа най-бързата победа в своята професионална кариера. Влиза напред с главата Дерек Чисора. Здрава битка във въжетата. Налагат се двамата. Загадна Кобрат, че матчът може да бъде доста грозен, да има доста битки, които не са точно правилата на бокса. Опитва се да бъде агресивен Дерек Чисора, да притиска. Кобрата сега елегантно се движи с крака. Продължава да влиза главата напред Дерек Чисора. И веднага получава завалежка. Това чувство в началото на двубоя. Рефър видя този прием на британеца. Левия прав един ключово оръжие за Кобрата. Ето този десен крос, за който говореше Питър Фюри в студиото преди двубоя. Навежда главата си Чисора и пуска десния крос. Може би най-сериозното му оръжие. Кобрата се опитва да отвърне с дясно кошело отново. Дерек Чисора навежда главата си сега. Прави своите номера. Има камера на самия рефер, така че може да виждаме много интересни моменти отблизо. Накъсва се срещата. Търси тяло Дерек Чисора със своя ляв прав. Това е ясно, че трудничко ще се надлъгва с Кобрат Пулев от дистанция. Които са Чисора с много отклони и движение на тялото да избягва левия прав на българина.
Много удар зад главата Дерек Чисора. И не е доволен от тези забележки британеца, но нарушава правилата. Щеше да поклати глава Маркис Куинсбъри, ако беше жив. Въпреки че той е писал правилата за аматьорския бокс. О, какъв десен прав главата на Дерек Чисора. Първо тежко попадение. Пласира Кубрат Пулев. Подготвя атаката с ляв прав. Прилепя се Дерек Чисора. Опасно дясно коше на българина. Още едно. Късмет за Дерек Чисора. Много добро движение по ринга на българина. Дясно коше атакува Кубрат Пулев. Започна да инкасира тежки удари Дерек Чисора. А в същото време и пропуска. Не се получи този път десния прав на Кубрат Пулев. Ляв прав в целта. О, още един ляв. Прекрасен старт за Кубрат Пулев, който погледна предизвикателно към Дерек Чисора. Betfair – онлайн букмейкърът за спортни залози. Неделя 8 май от 15:30 по Диема Спорта HD. Betfair – онлайн букмейкърът за спортни залози. Раунд номер 2. Отлично начало за Кубрат Пулев. Ще продължи ли сега по този начин? Ляв прав в целта. Браво на Кобрата. Изгледаше смутен Дерек Чисора, докато се прибираше в своя ъгъл. Двоен ляв прав на британеца. Нищо не постигна с тях и отново влиза с главата напред. Интересна статистика. 14 на 6 пласирани удар, 46 на 25 пуснати. Опасно дясно курше. Много по-стабилен, много по-уверен изглежда Кубрат Пулев. От когато и да било. Контролира нещата за сега във всеки един момент. Настъпи малко повече гъста във втората част на първия рунд. Сега отново тръгва с ляв десен Кубрат Пулев. Една от любимите му комбинации. Не се получават тези леви прави към тялото на българина. Лекичко отстъпва назад Кобрата. Сега отново левия прав на Кубрат Пулев. Върши добра работа. Отново и отново. Смееше се Дерек Чисора в своите интервюта на тези удари, но се вижда, че му е трудничко срещу тях. Много мощ имаше в тази комбинация ляв-десен. След знак стоп удря Дерек Чисора. И срещу доста по-мръсни боксьори се е боксирал Кобрата. Така че в това отношение нали може да бъде изненадан. Брилянтният ляв прав на българина. Пробва ляво курше Дерек Чисора. Двоен ляв прав на британеца. Втори удар попадна в целта. Отново ляв прав на Чисора. О, много тежко дясно коше вкарва Чисора. Кобрата тръгва веднага да отвръща. Това беше най-добри удар на Дерек Чисора. За малко и рефера да го отнесе. Дано поне не щупат камерата, защото тя със сигурност струва много. Тръгна отново за дясно курше на Дерек Чисора. Ляв прав в тялото пласира британеца.
Дясно кроше тръгва Чисора. Добре построил гарда си българина. Край на втората част. Нов предизвикателен поглед хвърли кобрата към Чисора. Betfair, онлайн букмейкърът за спортни залози. Манчестър Сити Арсенал. Неделя 8 май от 18. По Diema Sport HD. Betfair, онлайн букмейкърът за спортни залози. На почивката Ули Вегнер обърна сериозно внимание на Кубрат Пулев да вдига лявата си ръка, за да може да парира дясното кроше или десния крос на Дерек Чисора. Рунд номер 3. Направи хубави неща в предишната част Чисора. Най-сетно успя да пробие защитата на българина. Левия прав на Кубрат върши отново своята работа. Много е хубаво да имаш подобно оръжие в арсенала си. Да се напръкат в главата на Чисора. Покара за разнообразие кобрата. Успя да хване гмуркащия се Дерек Чисора и поредна порция борба с някой друг кръстнишки удар. Късмет за Чисора тук. Размира му се лявото кроше. Отново ляв прав. Чисора сякаш забави малко темпото, но успя да пласира дясното коше. Сега десен прав. Браво на британеца. Не изглежда наранен от ударите Кубрат Пулев. Здрави удари зад главата. Ало, какъв десен апъркът. По-разклатен беше Дерек Чисора от него. Сякаш напипва вярната рецепта срещу тези гмуркания Кубрат Пулев. Още един десен апъркът. Да можеш да се адаптираш бързо в подобен матч е изключително важно. Кубрат Пулев го направи брилянтно. 3 тежки десни апъркъта в главата на Дерек Чисора само в този рунд. Ето това е разнообразието, това е богатството в техническо отношение, което притежава Кубрат Пулев. Още един десен апъркът, преди това два леви прави. Десен апъркът в целта. Продължава Чисора да удря зад главата. Това вече трябва да бъде санкционирано. Поне една неофициална забележка няма и да даде испанския рефер. Ляво кроше десен прав. Няма какво да се усмихва Чисора, когато нарушава правилата. 10 секунди до края на рунда. И кобрата не трябва да му става длъжен. В тези клинчове. Край на третата част. Betfair, онлайн букмейкърът за спортни залози. Две седмици преди финала за Купата на България срещу ЦСК, Монтана посрещаме новогодишния носител на отличието Черно море. Това е предпоследното шампионатно домакинство през сезона за хората на Емил Велев и след серията тежки мачове срещу Ловеч, Лудогорец и Левски, те ще се надяват на силно представяне. Гледайте Монтана Черно море. Вторник от 18. По Diema Sport HD. Betfair, онлайн букмейкърът за спортни залози. Започна да диша тежко Дерек Чисора, след като отнесе 3-4 зловещи апъркъта. А в третия рунд дали отново ще тръгне да се гмурка по подобен начин. Бързичко разгада Кубрат Пулев начина на игра на Дерек Чисора.
Но британец остава опасен. Един много злеш крос се размина като по чудо с главата на Кобрата. Малко преди да удари. Гонга за края на третата част и британецът тръгва отново напред. Сега Кобрат влиза в клинч и го натиска във въжетата. Много по-спокойно изглежда българинът. Пропуснаха и двамата. Страхотна мощ беше събрал в своя удар Дерек Чисора. От такива размери трябва да се пази Кобрат Пулев. Да стои колкото се може по-далеч от тези клинчове. Когато разиграва с крака, нещата му се получават. А ляво кроше, преди това и десен апъркът. Показва Дерек Чисора, че му няма нищо с физиономия на лицето, но само той си знае какво му е. Тук за малко не се получи сблъсък глава в глава. Кобрат Пулев погледна към Мануел Оливер Паломо. Поредностна забележка за Дерек Чисора. Доста му се събраха. Оу, какво тясно круше. Брутално попадение. Най-тежки удар от началото на матча. Но Кобрат Пулев изглежда добре го пое. Доказва реномето си на изключително корав боксер Дерек Чисора. Също като Кобрат, биш претендент за световната титла, но е принуден и той да поеме един десен прав. Стана хубав марш за тежка категория. Пореден десен прав в главата на Дерек Чисора. Кобрата тръгва за още десен апъркът в тялото на британеца. Публиката се оживи. Ще вдъхне ли това импулс за Кобрата. Десен прав. Дерек Чисора е в ъгъла. Определено има проблеми англичанина. Не бърза Кобрата. Това е правилното поведение. Десен в тялото. Именно след подобни атаки в тялото Морис Харис беше нокаутиран през януари. Още един десен прав. Страхотно предимство за Кобрата в този момент. 30 секунди до гонга. Дясно круше. Тръгва напред Дерек Чисора. Но не може да направи нищо. Сякаш с мощното си дясно круше. Дерек Чисора само разгневи Кобрат Пулев. Си Джей Хюсин, треньора на Дерек Чисора, сякаш ще влезне на ринга. Протестираше той към рефера, че Кобрат Пулев държи британеца. Нов опит за дясно круше. Сега и ляво. От двете пропускат. Край на рунда. Betfair, онлайн букмейкърът за спортни залози. Левски има още 2 домакински изпитания до края на сезона. И ако ги издържи, ще завърши кампанията без загуба на Герена. Преди да се изправят срещу последния отбор, който ги победи, Славия, сините посрещат Локомотив. Пловдивчани допуснаха 5 гола в Стара Загора при последната си визита и нямат успех срещу сините като гости от 2013. Гледайте Левски Локомотив Пловдив от 20:30 по Диема Спорт HD. Betfair, онлайн букмейкърът за спортни залози. Рунд номер 5. Кобрата много по-раничко от Дерек Чисора беше готов да започне отново боя. Тръгва с дясно круше Чисора. Тежки удари. Получи англичанина в предишния четвърти рунд, но остана на крака. Успя да вкара и едно не лошо дясно круше. Статистиката 3 пъти повече точни попадения е вкарал Кобрат Пулев. 2 пъти повече удари е пуснал. Много добър процент. 33% на вкарани удари. За сега всичко върви много добре. В моята карта 3 на 1 рунда за Кобрат Пулев. Единствено във втория Дерек Чисора може да бъде обявен за победител в него. Поне по мое мнение. Кобрата показва, че той владее финтовете. Ляв десен.
Не успя да ги види Дерек Чисора. Отново дублира Кубрат Пулев. Тръгва за трети път. Те се напъркат. Тежки мигове за Дерек Чисора. В своята кариера само 2 пъти е бил нокаутиран Чисора от Дейвид Хей и от Тайсън Фюри във втория матч между тях. Изкара 12 рунда срещу Виталий Кличко, както и срещу Тайсън Фюри в първия матч между тях. Изглежда уверен Кобрата, а сега двамата джентълменски се поздравиха. Това е първия знак на приятелство между тях, откакто започна подгряването на тази среща. Дерек Чисора се беше заканил да убие Кубрат Пулев и по-лоши неща да направи с него, но в момента на ринга господар е Кобрата. По-малко от минута до края на петия рунд. Търси тялото Дерек Чисора. Започва да пада гарда на британеца. Няма спор. Дясното коше и десния крос са най-добрите удари на Чисора. Ляв прав в целта. Браво на Кубрат Пулев. Наведе главата си Чисора и Кобрата го натисна надолу. Един трик, който много умело дълги години наред беше ползван от Владимир Кличко. Пометапи се малко снайфа на Чисора и потиска по за това. Дясно коше в главата на британеца. Няма кой да го чака да си играе игричките Дерек Чисора. Силен завършек на рунда за Кубрат Пулев. Край на тази част. Betfair, онлайн букмейкърът за спортни залози. Много доволен от развоя на матча Ули Вегнер. Каза на Кубрат само да внимава. Показва му се с пръст да бъде фокусиран през цялото време. От другата страна на ринга хората на Дерек Чисора не спряха да му дават инструкции. Явно не са доволни от това, което показва британеца. Сега нещо се случи тук, някакъв спор. Получава с да не види има претенция колкото, че е бил хапан. Нещо подобно на такъв знак направи. Ще видим може би на повторение. Ядоса се българина. Дясно коше в главата на Чисора. Сваля гарда си британеца. Ще се изпати. Десен прав в главата на Дерек Чисора. Започват да се отразяват тези удари. Натрупват се един след друг. Търси тялото Дерек Чисора. Единственото, което прави в момента е да се бори. И да се опитва с мърснишки попадения да разстрои играта на Кубрат Пулев, но той е железен. Тази вечер показва най-доброто от себе си. Цели 14 седмици прекара в тренировъчен лагер за този матч Кобрата. Резултатът е на лице. Поне до този момент играе много силно Кубрат Пулев. Ляв десен пуска Кобрата. Дясно курше. Брутален удар отново и отново. Влизат тези десни куршета през два. Кубрат Пулев сега търси клинча. Усмихва се към рефера да покаже, че нищо му няма. Тези удари не само, че могат да бъдат нокаутиращи, но и повдигат увереността на Дерек Чисора. Пропусна този път Чисора. Лявото коше на британците също не е точно. Нови завалежки летят към Чисора. Той не си взима пулка от тях. Ляво круше разнообразява Дерек Чисора. Още едно ляво круше. Отправи някаква дума Кобрата към
част от феновете на Чисора. Стана страхотен матч от тежка категория. Истинско бижу. Заломът европейската корона в тежка категория. Въпреки ударите, които получи Дерек Чисора, доказва, че има твърда глава и не се предава лесно. 10 секунди до гонга. Дясно кроше в целта. Още едно дясно кроше. Тръгна отвръща Дерек Чисора. Пропуска. Едва не препъна сега той кобрата. Край на рунда. Betfair, онлайн букмейкърът за спортни залози. Русия е домакин на 80-тото световно първенство по хокей на лед. Турнира започва с сериозни сблъсъци за класиране на четвъртфиналите, а борбата между Русия, Чехия и Швеция в група А обещава да бъде епична. В другата група блестят имената на Канада, Финландия, Съединените щати и Германия. Гледайте мачовете от груповата фаза на световното първенство по хокей на лед от Москва и Санкт-Петербург от 6 до 17 май по Диема Спорт HD. Кобрат Пулев има ожулване над лявото око, но нищо сериозно за сега. Резултат от тези десни кошета, които вкара Дерек Чисора. 7 минути. Навлизаме в втората половина на матча. Четири точки е предимството на Кобрат Пулев в една от картите на съдиите. Това успях да видя тук от знаците, които си правят други съдии, които успяха да видят какво пише в картата на един от хората, които оценяват срещата. Има мокър участък във ъгъла на Дерек Чисора. Трябва да внимава кобрата, защото се намира точно там. Джей Хюсин се опита да попие с кърпа тази повърхност долу, какво ляво кроше при клинча. Сега пък забележката е за Кобрат. Да не прегръща Чисора. Търси тялото Дерек Чисора. Тайсън Фюри ръкопляска на всяко точно попадение, което успее да вкара британеца. Малко по-ранечко трябва Мануел Оливер Паломо да разделя двамата боксьори. По-смело да се намесва. Започва да диша тежко Дерек Чисора. Дясно кроше. Браво на Кобрат Пулев. Бяга назад Дерек Чисора. Има нужда да си поеме въздух. Минута и половина до края на рунда. Ляв прав в целта. Кобрат винаги е показвал отлична кондиция в своите матчове. Ако всичко е наред в тази среща, той би трябвало да има предимство във втората половина на матча. Това, когато батериите на Дерек Чисора ще започнат да угасват една по една. Не е лош десен прав на Кобрат Пулев. Явно, че испанския рефер няма никакво намерение да дава официални предупреждения за тези влизания с глава. Пета или шеста. Още забележка към Чисора. Сега кобрата се опита да натисне Дерек Чисора. Спадна малко темпото в сравнение с предишните два рунда. А причина за това е, че Чисора май се поумори. Не е толкова активен, не е толкова агресивен, както беше допреди малко. Това дава допълнително предимство за Кобрат Пулев. А и българската гидка се оживи. Много точен десен прав. Още един десен. Дясно коше на Чисора. Върне веднага дясното коше Кобрат Пулев. След гонга имаше удар. Посегна и кобрата. Ето ги българските знамена. Това са само част от поддръжниците на Кобрат Пулев. А те са много в залата. Може да видите и от тези кадри. Оли Вегнер тръгна веднага да обяснява нещо на Кобрат Пулев.
За миг Кобрата си подведе по играта на Дерек Чисора. Пази тила си Кубрат Пулев, знае, че може много мръсно да удря там Дерек Чисора. Любопитен момент тук. Изпледи се Кобрата, показва, че има кръв в устата. А това беше поредното брутално крушение на Дерек Чисора. Започнах ново начало след ужасната загуба преди 18 месеца, каза Кубрат Пулев преди матча. Беше ясно, че нямаше как веднага да се бие с големите момчета. Трябваше първо да се нагоди на концепцията на господин Оли Вегнер. Той искаше да засили моята воля, да съживи менталитета ми на победител. Виждаме един Кубрат Пулев, който се представя доста добре днес. Забележка към Чисора, който наистина побесня. Има някакъв проблем с британеца. Трябва да престане да удари зад главата. И няма какво да се прави на типа на мома, защото непрекъснато нарушава правилата. Една статистика, която показва превъзходство на Кобрата по отношение на ударите с водещата ръка. Тежките удари са равни по 32 за двамата. Българин направи разликата именно с левия си прав. Добре се предпази този път от десния крос Кубрат Пулев. Ето ги тези леви прави. Става определено по-пасивен в втората половина на всеки един рунд Дерек Чисора. Изгърмява куршумите през първата минутка и след това доста забавя темпо. Предпазливо действа Кобрата. Не лошо дясно круше. Този път ще бъде натиснат надолу Дерек Чисора. Хвана се за въжетата Чисора да си поеме въздух. Още един знак, който надали обягна от очите на Кубрат Пулев. Дясно круше в целта. Чисора изпада в глуха защита. Кобрата тръгва напред. Много дясно круше. И още едно. Минутка има до края на 8-я рунд. Достатъчно време. Опитва един десен крос Чисора. Удар на отчаянието. Десна паркът в тялото. Това е шанса на Чисора да бъде близо до Кобрата. Повтаря се ситуацията от преди малко, само дето ъгълът е различен. Апъркът в тялото на българина. Позагуби малко от мощта си Дерек Чисора. Вече не са толкова експлозивни неговите атаки. Един от най-силните рундове на Кубрат Пулев. Много беше убедителен в него. Десен прав в главата на Чисора. Още един удар, право в целта. Погледнете походката на Дерек Чисора, като ранен Елене. Има някакъв проблем, може би, с рамото на Чисора. И от секундантите на британеца хвана за ръката. Доста по-добре се чувства българина. Ще натисне ли сега Кубрат Пулев? Все по-трудничко става на Дерек Чисора да бяга от атаките. Все по-бавен става. Оли Вегнер с поредни окуражителни думи и тактически настройки. Девети рунд. Няма търпение да започне Кобрата. Но Чисора е човек, който пуска първия удар. И двамата се налагат.
Се получи дясното круше на българина. Отново доста активно тръгва Дерек Чисора, както и в предишните два рунда. Има респект. Мануел Оливер Паломо от килограмите на двамата. Битката на гигантите така беше късна. Тази гала вече влиял круше в главата на Пулев. Дясно круше, ляво круше вкарва британеца и продължава да налага. Къде са чисти, къде са чисти удари. Силен момент за Дерек Чисора. Опитва кобрата да вкара апъркът и веднага се прилепи до Чисора. След тези тежки удари може да си вземе малко почивка кобрата. С дясно круше на два пъти беше засрещнат Чисора. Лошо дясно круше на британеца. Ляв десен пуска кобрата. Отново ляв десен. Сега кобрата инициира клинча. Не слуша рефера. Не слушат командите на рефера двамата. Настанаха крушета на Дерек Чисора. В този рунд определено българина заслужава да получи едно-две устни предупреждения за влизане в клинч. Но това също е част от играта. Много опасно дясно круше сега и ляво круше. Разманиха се ролите. Бесни се оттъгва на Дерек Чисора. Викат към рефера. Но преди малко, когато също нещо правеше Дерек Чисора, си мълчаха. Това е най-силният рунд за Дерек Чисора. Вкара добри удари и определено иска да се възползва от тях. Добре блокира това Пулев. Първо дясното, след това и лявото круше. Показва се агитката на Дерек Чисора. Още едно доказателство, че британците във възход. Десен апъркът в тялото на Чисора. Той връща круше. След това хубава атака на Кубрат Пулев. Край на този рунд. Още една част в историята вече. В моята карта 6 на 3 рунда в полза на Кубрат Пулев. Остават само още 3 части. Дано това, което видяхме, да беше най-тежкото и то вече да е минало, защото Чисора се вдъхнови много сериозно. Вкара тежки удари и принуди Кубрат Пулев да търси клинчовете. Иска вода кобрата. Показва Кубрат Пулев, че е приел инструкциите на Ули Вегнер. Край на почивката. Рунд номер 10. 8 минут беше много убедителен за кобрата. 9 е много убедителен за Дерек Чисора. Има нужда Кубрат Пулев от тази подкрепа. Левия прав трябва да заработи отново. Именно той спираше на Дерек Чисора и му създаваше много проблеми. Се получи дясното круше. Малко шоу за публиката от страна на Дерек Чисора. Показателно на това, че британецът си е възвърнал напълно самочувствието, но този ляв прав, може би, ще го изпари поне маничко. Търси десен в тялото Дерек Чисора. Кубрат Пулев сега напъха във ъгъла Чисора. Дясно круше в целта.
Пробва и десен прав българина. Подута отдолу дясното око на Дерек Чисора. Ще по-сериозно. Много опасен десен прав на Коврат Пулев. Връща десен в тялото Чисора и отново търси тялото. Десен много вкарва Дерек Чисора и отново търси тялото на българина. Показва, че има проблеми с удари в тялото Коврат Пулев до сегашната си професионална кариера. Минутка до края на 10-тия рунд. Много спорване този рунд. За Коврат Пулев е важно да спре устрема на Дерек Чисора. Сблъсък имаше тук глава в глава. И двамата са доста уморени. Здрав матч се получава с много тежки удари, които попадат и в двете глави. Отново тръгна да влиза с главата напред Дерек Чисора. Пропуска дясното кръше на Кобрата, точно с Гонга. Кара един удар. Кобрата извинява се, но Дерек Чисора не приема извинението. Беше засилил вече Коврат, когато звънна Гонга. Разбра, че е направил грешка българина. Джентълменски подаде ръка, но бълбаите от Лондон реши да не я приеме негова си работа. Важното е, че за сега Кобрата води поне в моята карта. Този рунд също може да бъде даден за него. Няколко удара в тялото вкара Дерек Чисора. Това беше може би най-интересното от него за 10-та част. А сега идва най-силният рунд на Коврат Пулев. Рунд номер 11. Именно в него той стана европейски шампион през 2012. Именно в този 11-ти рунд той направи и първата защита на европейската титла. Рунд, в който той се чувства прекрасно. Дали тази вечер пред последния рунд ще бъде мига на Коврат Пулев. Като с леви прави Дерек Чисора. Рядко му влизаха тези техники в началото на матча. Много убедително предимство за Коврат Пулев. Оброя на вкараните удари 134 на 71. Почти два пъти повече. Два пъти повече са и пуснатите удари. Статистиката не може да влияе на съдийското точкуване, защото хората, които оценяват тази среща, може да са видели по различен начин двубоя, но като цяло е показателно за това, което се е случило до момента между въжетата. Не се получи дясното куршение на Чисора. Добре блокира Коврат Пулев и сега той тръгва напред. Продължава да търси атаки в тялото Дерек Чисора. Левия прав на Кобрата не достигна до целта. Добре финтира Коврат Пулев. Кара след това един десен прав Чисора. Тръгна да връща дясно круше. Определено не е толкова активен българин от този инфарктен девети рунд за него. Рунд, в който Чисора това го прегази с много тежки удари на Кобрата. Оцеля сега Коврат Пулев. Тръгва в атака. Десен апъркът в тялото на Чисора. Много са важни тези моменти, когато Кобрата успее да вкара във въжета Дерек Чисора.
Те показват превъзходство и са фиксирани от хората, които пишат официалния резултат в момента. Ляво круше по-сила Дерек Чисора. По-слаба е неговата лява ръка. Секунди. Хайде, ела, казва Дерек Чисора с жестове. Явно, че си има някаква стратегия за късните рундове да бъде близо до въжета и да чака обратно да тръгне, за да го пресрещне с дясно круше или десен крос. Продължава да търси тялото Чисора. Ляв прав в целта. Браво на Кубрат Пулев. Край на този рунд. Още един в сметката на Кубрат Пулев. А Чисора с залитане се прибра в своя ъгъл. Не толкова, че е получил тежко удари в този рунд, може би по-скоро за това, че му се понатрупа умора. 11 рунда, в които двамата се раздават до край. Георг Брамовски асистира на Ули Вегнер. В миналото Кобрата е имал проблеми с Аркадий. Виждате ги белезите по лицето му, но в тази среща за сега всичко е наред. Не остава и много време. Само един единствен рунд. Поне за мен Кобрата води много убедително в резултата. Сами видяхте и съотношението на вкараните удари. Заключително 12-та част. Поздравиха се двамата. Започва все по-зле да изглежда дясното око на Дерек Чисора. Няма сметка Дерек Чисора от подобни борби. Всичко това е добре дошло за Кубрат Пулев. Ако, разбира се, той води в резултата. Ако наблюдаваме неговите действия, може би и самият боксер е уверен в това. Ляв прав. Право в целта и Дерек Чисора веднага дърпа 2-3 крачки назад, за да не последва нова канонада. Кобрата вече близко до него. Десен прав в главата на Чисора. На ръба на изтощението играе британеца и определено вече не вижда с дясното ухо. Маркиращи удари, по-скоро като финтове. Пуска Кубрат Пулев, опитва се да прилъжи Чисора. И в този 12-ти рунд доминира българина. Ляв-десен насочен към главата на Дерек Чисора. Ето това е най-добрата дистанция, от която може да играе Кубрат Пулев. Не се получават левите прави на Чисора, но те не са толкова опасни, колкото дясното круше на британеца. Минутка остава до финалния гонг. Чисора тръгва напред. Няма експлозивност в неговите удари. Натиска като борец пехливанин. И си получава усилкванията на феновете. Ляво круше на Кобрата. Не се получи отговора на Чисора. Демонстрира много по-добра кондиция българина. И в 11 и 12 рунд си личи, че Кубрат Пулев е по-свеж. Много тежък десен прав в главата на Чисора. Ляво круше. Браво на Кобрата. Важно е да вземе и този рунд. Ляв прав в целта. Край на матча. Вдига ръка Дерек Чисора. Виждате реакцията на Кобрата.
Дали се засмяна Чисора или просто се радва на това, че изигра много хубав матч. Взе последния 12-ти рунд Коврат Пулев и сега поздравлява публиката. Чисора, след като първо вдигна ръцете си, сега изглежда отчаян и е недоволен от това, което е направил. Към това можем да добавим и доста изтощен. Страхотен двубой направи Коврат Пулев. Имаше моменти, в които изглеждаше, че съвсем скоро ще откаже Дерек Чисора. Да, имаше и инфарктен момент в 9-ти рунд, най-добрият рунд на британеца. Рунд, в който Кобрата имаше много тежки мигове. В моята карта 9 на 3 рунда за Коврат Пулев. Или 117 на 111. Кобрата сега поздрави джентълменски ъгъла на Дерек Чисора. Виждате дясното око на британеца. Много сериозно е подуто. До няколко часа най-вероятно напълно ще се затвори. Сърце, душа за България, скандират феновете. А Кобрата като че ли нещо си говори с Тайсън Фюри или с някой, който е до него. Не можах да видя от тук. Разбира се, ние трябва да изчакаме и обявяването на точките. Да не се радваме предварително. Такива са правилата в профибокса. Колкото и добре да си се представил, докато не ти вдигнат ръката, победата не е сигурна. Дерек Чисора отиде да поздрави щаба на българина. Ето го Тайсън Фюри. Размени той няколко думи, действително, с Коврат Пулев. Страхотна публика тази вечер на Barclaycard Arena. Година и половина след злополучния мач срещу Владимир Кличко. Единственото поражение в кариерата на Кобрата. Но тази вечер той постави едно ново начало. Един нов устрем към атака на световната титла. Неговата голяма мечта. Трофеят, за който той дава всичко. Оли Вегнер и Кале Зауерланд обсъждат нещо. Изглеждат доста спокойни. А ние вече имаме точките сега. Конференцието трябва да ги обяви. Картите на съдиите са в неговите ръце. Тервел Пулев, както винаги, до своя брат. Оказва му много ценна морална подкрепа. Чисора продължава да пристъпва като ранен звяр. Mr. Yanko, score 116-112 дава първия за Пулев. Scores 115-113. Оуч, втория дава за Чисора. Швейцарския съдия. 118 на 110 дава третия. Два съдийски гласа. На пръв поглед драматична победа, но беше доста убедителна тя за Коврат Пулев. За първ път в своята кариера той побеждава по подобен начин. Но какъв успех! Българинът за втори път е европейски шампион в тежка категория. А този успех ще го изкачи сериозно в световната ранглиста. Щастливи са българските фенове, въпреки че имаше и драматичен момент, след като се оказа, че втория съдия е дал за Дерек Чисора. Имаше няколко спорвани рунда, но хайде да не казвам. Този Бет Хаусман за първ път го чувам. Жив и здрав да е, защото
Важното е, че Кобрата печели. След мъничко ще чуваме и интервю с българина Дерек Чисора. Наясно е, че е загубил тази среща. Ще се поснима малко за спомен с Ули Вегнер и с целия си екип Кобрат Пулев. Ние ще направим опит ексклюзивно още на ринга да се включим, но там предимство има немската телевизия. Имаме обещание, че при първа възможност Кобрат Пулев ще каже няколко думи. Сега Дерек Чисора. Какво мислиш за матча? Приемаш ли резултата? Разочарован съм. Съдиите решиха. Рефърът всеки път ми правеше на мен забележки, на него не. Кой беше по-добрият боксер? Аз карах тежки удари. Хората видяха това. Трудничко се чува това, което казва Чисора заради скандиранията на публиката. Готов е на реванш Чисора, ако му бъде предложен такъв. Това беше флаш интервюто с Дерек Чисора. На немските бъде това интервю. Няма да го превеждаме, защото след мъничко ще чуете на чист български език Кобрат Пулев. Новият стар европейски шампион в тежка категория. Зарадва феновете българина и ще ги радва може би още. Колкото научила немски Кобрат Пулев. Aber wenn wir sagen, der ist immer kritisch so, aber vielleicht das ist gut. Deswegen, wir haben jetzt eine... Такава е процедурата. Първо трябва да мине немската телевизия, след това ще направим опит и ние да се включиме. Колегите Богомил Грозев и Кирил Тасев. Сега чакат до въжетата да свърши Кобрата с немското интервю и веднага след това имаме готовност и да го включиме. Dieses ganze Theater davor, die Provokation und so weiter, also während des Fliegen, bei der Pressekonferenz, war das für Sie noch Motivation oder hat Sie das vielleicht ein bisschen beeinträchtigt? Ja, das ist interessant, weil Boxen ist wirklich eine sehr, sehr guter Sport. Klassiker für Kämpfersportler und ich denke, ja, diese Show ist nicht schlecht, aber muss Grenzen haben. Damit wir nicht diese Grenzen... Продължаваме да изчакваме да мине немското интервю, след което ще направим максималното да включиме веднага Кобрат Пулев. Това е сигнал, си го проверете. Благодаря на българската публика, казва Кобрата. Wir sagen danke und wir freuen uns auf den nächsten Kampf. Dankeschön.